Една тема, за която не говорим за първи път, а тя е достъпа до здравна помощ. В следващите минути ще започнем с малко данни по темата от Ева Коства, която днес се фокусира върху достъпа до зъболекар, например. Защото се оказва, че има цели общини, в които работи само един зъболекар, но Ева Костова работи по темата. Превръща ли се достъпа на българина до здравна помощ в лукс? В много части на страната, оказва се, отговорът е да. Има райони, в които личните лекари и зъболекари буквално се топят. По данни на Здравноосигурителната каса, в областите Бургас, Велико Търново, Видин, Кюстендил, Монтана и София област има цели общини, в които се е регистрирал само един личен лекар. Своеобразен рекордьор това отношение е Малко Търново, където виждате живеят почти 4000 души. Разпределени са в 13 селища, а регистрираният лекар за всички тях е един. Бургас, Велико Търново, Видин, Добрич, Враца, Кюстендил и отново София област пък са областите, в които откриваме общини с по един зъболекар. Най-трудно изглежда положението в община Мизия, където жителите са над 7000. Селищата са 6, а зъболекарят един. Решение на този проблем някои специалисти виждат в създаването на мобилни кабинети, в които лекарите да посещават пациентите си, а не пациентите лекарите. В България вече съществуват дори мобилни стоматологични кабинети. За сега са 3. Обикалят районите Перник, Плевен и Шумен. В следващия репортаж ще ви разкажем за доктор Димов. Стоматолог по наследство. Мобилен зъболекарски кабинет, видял за пръв път в детството си. С 2 стола в един автобус, обърнати един срещу друг. Тогава помагал на баща си, а днес си има свой. Обикаля с него в Шуменско и лекува деца. По темата работихме с оператора Андрей Стоилов. Приближаваме Вълнари. Село Вълнари. Според мен е най-голямото село тук в Шуменския регион. Над 3000 човека живеят. Ето го е селото. Това е училището тук. Изправяме пред него и започваме. От 2 години героят на този репортаж обикаля селата в Шуменско. Не е шофьор, нито пък търговец. Всъщност Димчо Димов е доктор Димов, стоматолог на колела. А кабинета му е местната атракция. Днешната спирка е училището на Вълнари. Първо трябва да намериш камион, който да отговаря на изискванията като квадратура за кабинет. Този камион за какво бил използван преди? За превоз на дрехи. Било е дрехарно ремарке, тук беше с щендери целия. Изхвърлихме всички стари неща. И оттам нататък всичко го правихме аз и на жена ми и баща й. Отнело им 3 месеца. Точно толкова, колкото и регистрацията в КАТ. Да имаш кабинет на колела се оказало сложна идея. Институциите, които трябваше да го законят, те не знаят какво трябваше да се направи. И отне доста време и доста пари. Какво си има вашия мобилен кабинет? Всичко има. Каквото трябва да има един кабинет. Вода има, топла вода, студена вода, канализация, събират се отпадните води в специални резервари. Компресор за въздух има, генератор за ток. Може ли навсякъде да спрете с този камион и да лекувате? Навсякъде, независимо дали има ток и вода. И така както съм го направил, мога поне една седмица да работя някъде. Без да ми е нужно нищо. Разговорът ни прекъсва първият пациент за деня. Смело влизаш? А? Ти кое казваш? Мен, този човек съм оправил зъбите миналата година и всичко му окей. Добре си, братле? Оплакване имаш ли някакви? Не. Тук обаче деца с здрави зъби, като този третокласник, почти няма. Причините са много комплексни. Най-общо е начина на хранене и липсата на хигиенни навици. Това съм се натъквал на деца от 20 зъба, 20 поразени от кариес. Натъквал съм се на деца, които са примерно 3-4 клас, те имат по 3-4 извадени зъба. След около 15 години, 20, се задава една вълна на млади хора без зъби. Аз в моя кабинет, там в града, съм слагал протези на 32 годишен мъж. Тотални протези, не той не е един зъб в устата. Има ли деца, които за пръв път сядат на зъболекарски стол във вашия кабинет? 95% са за първи път.
95%, това съвсем отговорно казвам. А тук по селата това е ужас. Те и да искат няма къде да го заведат на лекар. Да не говорят, че те за да го заведат на лекар, родителите, примерно, трябва да наемат кола, ако нямат тях на бедни хора. Не, не, какво говорим? Те нямат валя да се усмихнат, пък камо ли да поддържат автомобил. Няма да ги бъдем, бе. Как ще ги бъдем? Освен, че няма достъп до заболекарски кабинет, според мобилния доктор, зъбите на българските деца са болни, защото всичко е оставено в ръцете на родителите. Вижда решението в намесата на държавата, която да направи профилактиката задължителна, като някои ваксини. Разказва ни, че много от родителите тук не лекуват зъбите на децата си, а ако ги заболят, им дават обезболяващи. Може ли мобилните кабинети да са решение? То няма друго решение. Няма друго решение. Защото не можеш да направиш кабинет във всяко училище. Нали, няма кое да го плати това масраф. Рано или късно ти стигаш до стола. Въпросът е за какво ще седиш на този стол. Дали ти направят пломба, дали ти извадят зъб, дали ти изварят много зъби, дали ти цепят абцеси, дали ти правят операции на кисти и така нататък. Това са все осложнения, които идват от ненавременно направени зъби. Тези хора на държавата ще се наложат да плати за лечението на тях. Един ден ще им се наложи. Засъбуди се, Ева Костова.